На фокус днес Ивана Бодружич, хотел Тито. Разтърсващ сюжет, трагедия за разпада на Югославската федерация, усетена и пресъздадена от човек, преживял тези събития. Авторката на романа Ивана Бодружич е родена през 1982 година в Вуковар. Ако се върнем години назад, ще си спомним, че името Вуковар заемаше централно място в новините от времето на Хърватската война за независимост през 1991 година. Бащата на Бодружич е убит. Ивана заедно с майка си и брат си получава статут на бежанци. Настанени са в политическата школа в Комаровец, родното място на Тито. Автобиографичният момент подсилва автентизма в романа. Основата е такава, но не бъркайте романа с лична изповед, защото не е. Защото в него се съдържа опитът на цяло едно поколение. В своя интервю Ивана Бодружич споделя, че през цялото време, в което е писала романа си, е била с ясното съзнание, че създава художествено произведение с всичките проистичащи от фикцията художествени моменти. В същото това интервю Ивана споделя, че в реалността събитията следват едно след друго, докато в романа тяхната последователност е различна. В него събитията се случват едно заради друго. Ужасите на войната не са обект на авторското търсене. Фокусът на Бодружич е насочен към тези, които не са на фронтовата линия. Как те се справят с живия живот, тогава когато много пластове са разместени и вече нищо не е същото. Семейства, в които бащите са невъзвръщенци. Майки, които волю-неволю трябва да понесат тежкото бреме на семейното водителство и да се справят въпреки обстоятелствата. Да бъдат опора на порасналите си дъщери и синове при първите им влюбвания и разочарования. Тези хора ни показват, че въпреки мрачните събития, живота побеждава. И в подкрепа на казаното ще цитирам по памет част от едно писмо, което героинята пише до президента, молейки го за помощ. В малката стаичка, казва тя, в Крумовец, имаме една маса, 3 легла и 3 сърца, които бият и се надяват на вашата помощ. Колко тънка е границата между човешкото знание за трагедията и нейното осъзнаване. Осъзнаването е дело на опита. Този затрогващ роман има силата да помирява с миналото, да преобръща. Той е за всички онези, които искат да узнаят за една война, която се случи не много далече във времето. Романа е и за тези, които искат да измерят своята съвест и човечност. Не го подминавайте.